Много хубаво ви правите това нещо, което да се праща снимки, да се изпраща, защото тази молба, която в съвета се изпраща, дето казват, да се изпрати. И това ми стоя мръсно нова, но това след колко месеца тази молба ще се разгледа, след два, след три, но и те трудно хората се затрудняват да се види къде е това място, защото те го обясняват, ама на картата в град Куклен има хиляди места, които може да са замърсени. Много хубаво правите, че може да се изпращат снимки, например, защото когато прати снимка, по-бързо ще се прегледа, ще се намери това място, по-бързо ще се обозначи, ще се изчисти, ще стане чиста България, да я викат. Точно това е. Ще бъде улеснена общината първото нещо и за наше улеснение, защото не е хубаво да живеем сред боклуци, да се цапа и да се мърси. Не е хубаво, защото хигиената е първото нещо, което е по-добре да не се цапа и да не се мърси. Това е най-хубавото нещо за България, да се почистят градовете, да не са мръсни, да е всичко чисто. Точно така, така че когато може да се изпратят снимки и репортажи, е по-хубаво да се види нагледно, отколкото да се изпраща жаба, защото тази жаба не се знае след 2 месеца, след 5 месеца ли ще се разгледа. Точно. Да, точно така. Това е много хубаво, дето го правите. Много ти благодаря. Моля, няма... Жива и здрава бъди!